Здравейте, хора! Вие сте с вашия канал и от кога не сме се виждали? И направо от кога не съм снимал, направо съм забрал как се прави. И така, днес ще играме на тази игра начало на снимането, като не съм снимал от доста време. И така, днес ще започнем някъде около 20 нещо и ще отваряме пакети и ще играем на играта. Целта ни е да можем да победим. Имаме 3 рунда и да победим поне 2. Ако победим и 3, трябва да се абонирате и с камбак. Препоръчвам ви го и сега да го направим. И така. Сега да повтаряме пакетите, се абонирайте и дайте лайк. За това, че не съм снимал от много давно. Нямаме още пакети. Трябва да победиме и трите, победим и двете, т.е. едно, поне да победим и двете. Ако не ги победиме, ще играем докато не ги победим. И така. Сега тук си купувам оръжие. Това ми е огренато. Да, така е. Хора, сега ето ни. Не. И езбе толкова учили. Къде да ви сложа, за да... не. Не. Амале! Аз гледам на картата и се опитвам да тя не водят. На мен понякога не ми дава изобщо да стреля. Човек. Така. Направо съм ви забравил. Ето е нещо хора, направиха някакъв бързо и е много хубав, защото е много 3D. Вижте се едно сте една реална битка. И да ви кажа, че спонсорите са ни KitKat и това приложение, което не го знам. И без тях и вас много ясно, това видео нямаше да може да бъде осъществено. Малко колко данни не съм снимал. Моето... Мале, как ме стресна. И ако искате да продължавам такава победница ме направя, ако искате или да снимам на някаква друга игра, ако това не ви кефи, пишете в коментарите
хаштаг как се казва играта. После ще ви я напиша тук някъде трябва да видим. Или хаштаг не искам. И така. Мисля да бъдете самойлно на Fortnite. Сигурно да бъдете време самойлно на Fortnite, защото правя един специален апдейт. То не е да аз правя едно специално нещо на това. Ако не го очаквате да играя в Fortnite, не го пишете. Защото в бъдещем време трябва да стане много точно сега. От тебе чакай. Хора, този път няма да умра. Казвам ви, няма да умра сега от тези хора. Осините ще остана. Ако умра, ще ви Нищо. Другия път си става. Така, да видим този ще прави. Няма да умра от вас, бе. Няма да умра. Няма да умра. Няма да стане то. Става ми. И така. Не, това хареса. Добре. Да взимам ли нови оръжия? Това май моето оръжие малко се точи. Coalition wins. Първи. На второ място само. И не можахме да спечелиме. И сега се молиме на другите две нива да спечелиме. Сега се снимам с това оръжие да наби да е силно, защото не го знам много, аз много не се играх. Сега играем на това ниво, сега сме на това. Ма няма голям късмет. На такива нива са много слаб. Но ние ще успеем. Дори не можа да си взема нито броня, нито... Ама много ми да сега малко време да... Айде. Пълно стабилна броня. Това новото оръжие. И ето. Айде. Той се снимам това оръжие. Не знам дали просто бях точен или... Там има някакъв. Хора, аз ги убих, не Хора, аз убих и трима, защото то в един отбор има по трима хора и аз убих трима. Аз ги убих всичките. Това оръжие е много силно. Хора, искам да видите колко готино станало.
Имам това. И вижте сега в това никога не се пътваме. Добре, не останах само аз. Ай, додаде тук. Май, умори ги и двамата. Ора я. И да, вижте, това. Дори ръчете могат да се зареждам. А за жалост не могат да... Я. Айде, остане още един. И отново съм убил всичките. Не. Раз колко ги убих всичките. Ям, обороня. Да. Те дори не мисля, че умрях в тези нива, не помня. Айде. Хора, пишете долу в коментарите дали ви харесва тази игра, защото на мен много ми харесва. И ако се чудите за какво ви поставят тези неща, не направя специално кратко видео за тези неща. Reach wins. И хора... Те са много да заминаваме. Буквално няма как да умра от тези нива. Reach wins. Мален. Как не го... Как не... Но то аз не мога да имам от тея. Прости! Coalition wins. Ебола. Мъкам, аз къв се сегун тук и се острага в гастите. Добре, вече този път няма да има. Този път няма да. Човек! Аре, се не умират. Не! Човек, трябва... Абе! Направи си медника, бе! Това не е добре видео. Искам да гледам някакъв друг... А не мога. Бате и то сега... Добре, преди малко ме убиха по много лесен начин, но това вече не е сериозно. Това не бяха, спокойно. Аз съм по-добър. Хора... После на това беше ли нормален? Психопат ли е? Не знам. Без поддел. Зато си държи пистолет. Не. Да по-тълпа се стегне. Не.
Мале, точно когато трябваше да стреляме, ми свършиха патроните, ама поне оцелях. Мале, батен дори не знае, че там има човек. Но там вече знае. Breach wins. Але ние ги пляскаме, бе. И така. Точно се това е Станистър. Не. Мале, добре, че се сетих, че някакъв ме стреля. Здрасти! Не, сега е точно. Я да се опитам какво ми да го Breach wins. Хе-хе. И първа победа! Остана още една победа и на първо място само. Остана още една победа и... Това видео се свършва. Добре. Сега ще играем с последното ниво, което целта в него е, че и там има едни специални бомби и хора. Ако сте харесали тази поредница и сме събрали около 1000 лайка, банем! Ще играем и на тези нива. Това лайквайте и се абонирайте. И да се успеем да направим около 1000 абоната. Това е много малко пак, ама аз нямам много последователя. Айде купуването задача. Всичко си купувам. Не, този път ще взема ето. Ако пак не остават пари. Хора. Но поне сме в едно специално... Благодаря! Това ми спаси живота. Мале... Ще те наричам Тошо. Хора, и сега веднага... Започваме да залагаме бомби в играта, което сте в това ниво. Ще ви покажа за какво са ето тези... Не, чакайте. Ето тези... Не, сега не мога да направя. Следно ще. Купуваме се едно от най-добрите пистолетчета. Хора. Няма кога... ние сме спасители. Хора, добре, ето този сигнал. Трябва да го направя. Да, този сигнал означава, че, например, ако има бомба, която противният отбор я е заложили или те ги залагат с бомба, слагат този знак за над хората, че това не опасни. Трябва други отбор да разбира. Не! Ама този го видяхте на една страна, но те не ми помагат и така. Особено ако бях използвал оръжие, например като това, можеше да ги победа нека. Coalition wins. То не е, че това е лошо, няма. Интересно. Хора, набиваме.
Хайде, да купим всичко за здраве. И то после го вързва в групата, защото се изхачат парите. Извинай, Тошо. Без твърдем хубав за тази земя. За тази битка. Добре, но тук няма никой. Coalition wins. Пак не стана и дигнахме точки. Не дайте да станете. Тоест има ли смисъл да... Мани. Браво на Тошо. Значи Тошо без това дам. Това без Тошо, където ме е предупредил. Ето там има нещо. Човек. И то сега... Само Тошо ли остана? Вау. Да гледаме играта на Тошо. Напишем... Давай. Сега да му напиша давай. Ай, давай Тошо. Айде, браво бе, Тошо! Моят коментар не помогна. Дали. Слагаме се броната като пълни завари и сме готови. И остават доста много пари. Аз починавам за... Вече си взел силно... Coalition wins. Пък направихме просто точки. Това игра ни дава от само себе си точки. Това е много готино. Вземем с това, броня. Айде, взехме се всички. Хората ми даха допълнителни точки. Смяняме се. Сега ние сме едни, които се наричат бомбачни. Не просто съм го снимал. Ай, бам-бам. Около бомбата. О, хора, сега се снимаме този бомбата, за да ви покажа какво означава
А не, то тръгна надолу. Какво не означава самата бомба? Бомбач? То накрая отиде, бе. То трябва да се тук да спре. Добре, ние ще го последваме. Breach wins. И победихме. И тук видеото свършва. Не можах да ви обясня за бомбата, но съм победил. И сме на последно място. Напред. Нищо. От такова. И искам да ви благодаря, че изгледахте до самия край. Видеото, което не съм снимал от много давно, чак че си изтървах телефона. И така. Пишете коя нова игра искате да играете и бяхте с вашия канал. И ви благодаря, че гледахте. Чао, чао. И